Така, малко по-късно ще продължим конкретно с шистовия газ. Преди това ще преминем към една друга, не по-малко отровна технология, дори доста сходна за добив на газ. Уважаеми зрители, народната представителка от парламентарната група на Атака Калина Балабанова инициира изслушване на служебния министър на околната среда и водите Светлана Жекова относно разрешението, което тя подписва за проучване на нефт и газ в границите на блок 1.11 Вранино. Вижте видео от въпроса, след което гост за студиото самата Калина Балабанова. Партия Атака е партия, която от 2010-та, не от 2010-та, през цялото си съществуване е взела каузата срещу дупченето на Златна Добруджа като своя и се бори. И единствената партия, която го прави. И партия Атака работи активно с гражданите на Добрич област и понеже не сте запознати, дами и господа народни представители, да ви кажа, че решението на госпожа Жекова не е влязло в сила, точно защото ние работиме с гражданите и то в момента се обжалва пред Върховния административен съд. А към госпожа Жекова искам да си задам въпроса, който така естествено еволюира в контекста на изложението и на отговорите от миналата седмица, а именно получихте ли, госпожо Жекова, някакъв финансов стимул, за да се подпишете под това решение? И отговор и да, и не. Той би бил красноречив, но не удовлетворяващ. Бихме желали от партия Атака да получим един твърд отговор. Получихте ли финансов стимул, за да подпишете това решение? И ако да, в какъв размер? Благодаря ви. За отговор министър Жекова. Уважаема госпожо Балабанова, не. Така, това е неудовлетворяващ отговор, както каза и Калина Балабанова. Тя вече е при нас в студиото, за да коментираме случилото си. И всъщност, нарекохте лъжкиня. Защо? Първо, добър вечер на вас и на вашите зрители. Нарекох госпожа Жекова лъжкиня, защото тя си позволи първо да има един много нагъл тон в парламента. Все пак да не забравяме, че и ние като народни представители и тя като министър, въпреки че не е така избран министър, по-скоро служебно назначен, така ние сме, може да се каже, слуги на народа. Трябва да имаме едно смирение и когато ние упражняваме правото си върху министрите да им задаваме въпроси, дори да ги притискаме, когато има неудобни моменти за тях, те да имат едно уважение не към нас, а към хората, които стоят зад нашето избиране. Защото хората се интересуват от тези проблеми. Не може един министър да си позволи такова нагло отношение. Да не говорим, че тя се държа изключително манипулативно. Опита се на няколко пъти да заблуди народното представителство, изкривявайки фактите както на нея е удобно. И може би за мен е така най-обидното, което се случи. Тя се опита да изкара гражданите необразовани, неинформирани, хора, които така не са запознати с казуса. Ние по-късно ще минем към гражданите. Да. Всъщност, кое е проблема в разрешението за фирмата Park Place Energy Corp да търси проучва нефт и газ? Първото, което е, това е една американска фирма. Аз съм подготвила, тук мога да ви покажа фирменото досие на самата фирма, регистрирана в щата Невада, САЩ. Тя се занимава, ето мога да зачета, търсене, проучване и добив на въглища, въглищни горива, изобщо всичко свързано с въглищен газ и въглища. Това разрешение, което министърката Жекова е разписала, то е обхваща близо 400 км от блок 1.11 Вранино и в него попадат така защитени зони, сред които Крайморска Добруджа, езеро Дуранкулак, Калиакара, Било. Разрешението е за добив на нефт и природен газ. Самата фирма Park Place Energy Corp, президента й, признава пред добрички медии, че ще добива въглищен газ. Трябва да правим разлика. Аз така
нямам самочувствието, че съм голям експерт в тази насока, но като всеки един средно интелигентен човек мога да се заинтересувам и да разбера какви са методите за добив на било на шистов, на въглищен газ или на природен. Въпросната фирма казва, че ще използва стари сондажи, които са така на една много голяма дълбочина. Обикновено на такава дълбочина не се търси природен газ. Търси се въглищен или шистов газ. Въглищния газ, така мисля, че вашите зрители, които следят редовно телевизия Алфа, са запознати с технологията фракинг. Вие сте обяснявали доста подробно и в други предавания. Технологията фракинг може да се използва и за добив на въглищен газ. Този мораториум, който е приет 2011 година, всъщност не е не е забрана за добив на шистов газ, а е забрана за използването на тази технология. Въглищния газ може да се добива и по друг начин, чрез запалване. И мога тук да бъда конкретна. Риска от замърсяване на подземните водоизточници при запалването е най-голям, защото може да се натрои почвата с бензен и фенол. Ние по-късно ще включиме така един голям боец от град Добрич, който е винаги в тази кауза срещу шистовия въглищния газ и замърсяването на Добруджа като цяло. Това е госпожа Недялкова, която по-подробно даже може да ви обясни от мене за самата технология на запалването и какви рискове крие самата технология. Всъщност вече дори имаме госпожа Недялкова на телефона. Госпожо Недялкова, добър вечер. Ало? Здравейте, чуваме ви в ефир сте, госпожо Недялкова. Искаме малко повече информация за добива на газ от въглища и опасностите, които крие той за Златна Добруджа. Здравейте, благодаря ви, че се обърнахте към мен също така. И искам да използвам в ефир да благодаря на госпожа Балабанова за това, че се опитва да защити нашата Добруджа. Искам да ви кажа, че проблема е много сериозен и тя съвсем правилно каза, че ние сме много добре запознати, защото нали сте при нас. Има опасност земята да пламне под краката ни. Тук говорим една така забележка към вас. Вие, когато правихте интервю в парламента, им говорихте за шистов газ. Да, защото по-късно. Искам всички хора да разберат, да, в Добруджа шистови скали няма и няма опасност от шистов газ, поне за сега, след като ще заминаха Шеврон. Шеврон бяха поне достойни да кажат, че ще търсят шистов газ. Докато в момента искам да кажа на всички, че се говори само за добив на газ и нефт. Но става въпрос за добив на газ от въглища. Добив на газ от въглища се добива по два начина, или смесени, или чрез фракинг, или чрез подпалване, защото става въпрос за дълбочина, за въглища, които се намират на дълбочина на 1500, 1300, 1500 метра до 2500-2700 метра в Рогозина. Така че аз бях на конференция, тъй като много се интересуваме от този проблем, на научна конференция, където ставаше въпрос точно за Вранено блок 1.11, където откровено се казаха, че ще подпалват въглищата чрез нагнетяване на въздух, обогатен с кислород. И от друг сондаж ще излиза газа, смесвани газове, които ще се разпределят, ще се отделят, едните ще се изпускат в атмосферата, другия ще се използва. Добре, това защо? горение няма кой да го контролира. Искам всички да разберат. Това ще бъде краят на Добруджа. Защото в град Централия, в щата Пенсилвания, в Америка гори над 50 години. Въглищата горят, отгоре е пустиня, изгорели дръвчета, хората са заминали, температурата на асфалта е 38 градуса. Моля ви, разберете, нас не грози в момента опасност от въглищна газификация. Разбираме ви. Защо според вас служебният екоминистър Светлана Жекова отрече такава опасност? Светлана Жекова, аз слушах изслушването първия ден, за съжаление, втория ден не можах да го изслушам. Тя каза, че призна, че тя не е запозната с технологията. Те не са и предоставили технология. Тя това го призна
И въпреки всичко е писала, доколкото се спомня в разрешението, че няма особена опасност от замърсяване на водите природата. Моля се, ние не сме някакви тук експериментални същества, които трябва да бъдем подложени на експеримент. Искам да кажа, че много искам да обърна внимание на това, че понеже много хора се оправдават с това, че проучване ще правят само. Виждам, че и много от колегите на госпожа Балабанова в парламента някакси говорят, че проучване няма страшно. При тези случаи, при добив на газ от въглища, метода на проучване е равен на метода на добив. Те ще приложат метода, за да проучат, да видят колко им е икономически изгодно на час да излезе газ. Всички знаят, че газ от въглища има, че въглища в Добруджа има. Няма какво да им проучат. Въглища има. И то висококалорични. И начинът е такъв. Или чрез фракинг, или чрез подпалване, или пък и две. Благодаря ви, госпожо Недялкова. Надявам се скоро да се видим в студиото на телевизия Алфа, за да ни обясните още по-подробно. Напредваме с времето, пък след 5 минути очакваме и вас, зрителите на телевизия Алфа, да се включите по темата в ефир. Всъщност да, и при шистовия газ стоят по същия начин нещата. Там няма просто проучване, там просто дупчеш и тровиш, независимо дали си открил или не. Независимо дали проучваш или добиваш, технологията се използва една и съща. Най-страшното тук е, че няма контрол. В момента България няма институции, няма експерти, няма технология, по която да контролира било Шеврон, било Park Place, Energy Corp, било която и да било фирма. Те взимат една площ, ограждат я, както е в Рогозина. Спомняте си, нашия лидер отиде лично да се запознае с случая там. Слага се една ограда и пиле не може да префръкне. Получаваме някакви уверения. Ако си спомняте, министър Жекова каза, няма ОВОС, аз съм гаранта. Чакай малко, как ти си гаранта? И тук искам да обявя и пред вас, и пред вашите зрители. Първо, ние няма да пропуснем факта, че госпожа Жекова е един служебен министър, който много си надхвърля правомощията, и ще пуснем един сигнал до главния прокурор за това решение, което е разписал, защото това е предателство към родината във всеки един смисъл на думата. Тя просто продава житницата на България, не знам за колко, може и безплатно. И без да има правомощи. Точно така. И ще вземем всички нужни мерки, за да ограничиме доколкото можем. Сега ще видим каква ще е политиката на новия екоминистър, но тези имена, които се спрягат, истината е, че много ме плашат, защото същите тези хора, когато ние инициирахме това изслушване, взимаха думата и така лекенко на народен език да кажа, бутаха по едно рамо на министър Жекова, ако случайно се фрустрирала от това, че я притискаме. Така те излизаха в нейна защита, в това число и шистовите патриоти от НФСБ. Господин Байрактаров беше изключително услужлив на министър Жекова, но ние сме партия, която когато започне нещо, го довършва до край и ще се бориме до последно за тази кауза, защото това е кауза на България. Това не е кауза само на Атака. Това трябва да е кауза на всяка една партия. И държа да отбележа, защото аз бях водач на листата на партия Атака в Добрич област, че всички водачи на листи там, на всички партии, се обявиха против шистов и въглищен газ. Сега какво се случва? Обърнаха се. Всъщност да видим и видео вие заедно с граждани, видеопокритие, заедно с граждани протестирахте срещу тези намерения. Вие знаете, че по време на нашата кампания партия Атака инициира 2 подписки. Ние специално в Добруджанския край събирахме подписка срещу това решение на министър Жекова. Събрахме наистина много подписи, стотици. Не съм правила равносметка, защото така подписката беше разпръсната. Беше разпръсната по всички общини, но така може би ще е хубаво да я съберем и да я приложим към сигнала, който ще изпратим към главния прокурор. Така този протест, който вашите зрители виждат, то е
една естествена точка от нашите мероприятия. Нямаше как да подминеме това решение. Хората искаха от нас да направим протест. Аз не за първи път подчертавам, че в Добруджа живеят интелигентни хора, будни хора, които дори на моменти да се лутат в някакви насоки. Това са хора, които имат съзнание и не могат да бъдат толкова лесно Предлагам излагани. да пуснем колегите да изпишат телефоните за връзка с студиото, за да чуем будните граждани на България и всъщност техния протест срещу случващото се в момента, защото реално погледнато в момента управляват реформаторите, които са за добив на шистов газ. Те и ГЕРБ докараха шеврон в България, подкрепени с от Валери Симеонов, който иска да видим дали има шистов газ, но той същото. Валери се обяви твърдо за шистов газ. Само забележете на това видео, което течеше допреди малко, в този ден се изливаше такъв проливен дъжд и имаше такава буря. Въпреки това не спря хората да се съберат. Не можехме да извадиме уредба. Налагаше се да си водиме митинга просто на висок глас. Първи зрител имаме дори. Здравейте, в ефир сте. Добър вечер. Много се радвам, че ще имаме вече и ново предаване. Искам да кажа на госпожица Балабанова, много се разтревожих, когато я гледах завчера ми се беше в парламента да защитава Добрич от проучване и добиване на шистов газ. Госпожице, ако аз бях на ваше место, нямаше да се мръдна и малкия пръст, тъй като те гласуваха за предателя от Атака Валентин Иванов ли беше, Димитров ли, не мога да сетя фамилията му. Те гласуваха за него. А той се обяви за проучване и добив на шистов газ. Какво да говорим повече? Що за народ сме ние? Що за народ сме ние? Гласуваме за хората, които ще ни донесат само биди и неприятности. Ето го Патриотичния фронт какво направи. Като се сетя тия хора в селата с тия напукани ръце, как мислеха, че те ще направят нещо за тях, за България. Но те трябва да знаят, че само Атака и Волен Сидеров мисли за България и за хората. Благодаря ви много, че ви. Благодаря ви, аз, госпожо. Да говорите на зрителката. Госпожо, това, което мога да ви кажа, в Добрич област ние събрахме близо 4000 гласа. Това са хора, които са гласували за нас. Да, не направихме мандат. Не мисля, че и на някой от хората, с които работиме там, най-активното ядро, това беше някакъв самоцел. Не мога да ви излъжа и да ви кажа, че избирането на Валентин Николов, при условие, че добруджанци са хора с памет и много добре знаят как е минала и партията на жените, и един куп партии преди Атака предаде Атака, продаде се на ГЕРБ за някакви пари. Наистина болезнена тема, но тези близо 4000 души, които са гласували за нас, те заслужават да се бориме за тях. И другото, което е това, което се случи на изборите, не е нещо фатално. Аз мисля, че хората, които гласуваха за НФСБ и ВМРО, защото много хора гласуваха за партиите, не за личности, те ще се осъзнаят. Сега е момента, в който да видят хората, които са си избрали, как защитават Добруджа в кавички. Да чуем следващия зрител. Алло. Здравейте. Здравейте, добър вечер. И поздрави от град Добрич. И тук стана дума. Лично познавам Али Николов, се известна лично се. И ще ви кажа, има една поговорка. Ела зло, че безселие е по-зло. Нека сега да видят те, които гласуваха за скатаджиите и които гласуваха за ВМРО, откъде е изгрява слънцето. Значи, видяхте кой е глупака и кои са наивниците. Не са господавателите за Атака, а точно ние. И всичко това, което се говореше по телевизия Алфа, че тези хора ще престанат на Борисов, че ще го реанимират, че ще го поставят на министър-председателския пост. Се случи точно така. И ВМРО, и реформатори,
И тези от ската на Валери Симеонов, всички изпълниха точно това, което Волен Сидеров каза. Всичко, което беше прокламирано, че се случи, то се случи. И кой излъга в края на краищата? Питам, да зададем пак въпроса кой? Кой беше лъжеца? Лъжеца е Валери Симеонов и цялата му лъжлива компания, която себе си дискредитира и показва истинското си лице. И ще ви кажа още нещо. Това правителство няма да изтрае дълго време. Те са толкова шарни и толкова противоречиви, че аз ми е много чудно как дишат един и същ въздух. Проблемите на държавата са изключително тежки. Скоро време ще повишат отново тока. Пари няма за нищо, икономика нямаме, държава нямаме. В края на краищата нямат никакви опорни точки, откъдето да почват да градят. Те могат само да разсипат. Обаче народа този път няма да изтрае. Вие виждате, че вземете социалните мрежи, хората постоянно коментират абсолютно негативизъм, критично отношението, хората са настръгнали, бълбука нещо отдолу, то се чувства и ще започнат пак протест. И ще ви кажа, Борисов е министър-председател за втори път. Той ще е първият министър-председател, който ще поеме за втори път оставка. Не му давам дълъг срок на това правителство. Не знам, дали ще изкара и година и нещо. Просто проблемите са много големи. Благодаря ви за това мнение. Най-вероятно така ще се случи. Господин е съвършено прав. Да си припомним, че същия Борисов, то обикновено не дава оставка дори пред българския народ. Той я даде пред американското посолство, след което се появи да каже, че иска да подаде оставка. Дни отиде да поиска разрешение, за да си подаде оставката. Да, и в тази връзка точно януари 2012 приема се мораториум, при което веднага идва от тук да му се кара Хилари Клинтън и той изпадна в неловко положение. Нов зрител да ви чуем. Здравейте! Добър вечер. Добър вечер. Искам да ви кажа, че когато говорим за морал, за председателя на СДС и неговата болница, много ви моля, трябваше да сложите и Волен Сидеров и Ганчева. От тях просто ги забравих. И както по телевизията казах, Капка Сиерова, че вашата партия е вече в ъгъла и златния пръст вече ви отрязал. Благодаря. Да си вашите. Добре, трябваше да се обади някой от Патриотичния фронт все пак в тази сватбена вечер. Да взема да отговоря аз на господина. В навечерието на този годеж, може би той е така с цялото ми уважение, предполагам, господине, вие сте човек, който е крайно разочарован, че сина на Капка Георгиева, Митко Стоянов, вече не е евродепутат. Да, това е голяма мъка и ние всички скърбим по този повод. Но личният живот вие не... Имаме нов зрител, да чуем. Те сега Патриотичен фронт ги предлагам да се обадят по скат, там ще празнуват заедно сватбата. Нов зрител, здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Казвам се Спас Димитров от Монтана. Радвам се, че ви виждам, госпожице Балабанова. И аз се радвам да те чуя. Здравей! Вие се, онзи ден се бихте като на шипка. Тази госпожа така отвратително лъжеше, че то просто едно дете на 3 години ще я разбере. Ама няма проблем, те ще си заминат. Аз искам да ви подкрепя в едно друго начинание. Искам утре сутрин, ние ще се съберем и ще се видим. Аз знам, че ще се видим, няма начин. Вие знаете, че имаме мероприятие и че трябва да бутнем това статукво. Трябва да го махнем. Народа е до тук. В Северо-Западна България е изпаднал, че хората роват, българите роват по кофите. Страшилище е. Ами, пременям се Илия и пак в тия. Да. Падна власт, сега пак се натисна за власт. Защо? Кому е нужно това нещо? Кому е нужно? Всичките тия там са едни профани, те не стават за нищо. Те нямат визията като хора, а камо ли да ръководят. Но желая ви успех. Малко сте, ама сте милиони. За милиони сте. И се видите както подобава. Желая ви лека вечер. Лека вечер на вас. Жив и здрав. Емоционално изказване, но хората в Северо-Западна България умират от глад, докато тук си играят на правителството. 1 месец ни размотават с цирк.
Предположение, че беше ясно. Такива са хората като този господин, които дават смисъл да продължаваме да се бориме. Това са хората, които ни държат. Независимо дали правиме мандати или не правиме мандати. В крайна сметка, ние сме се събрали с една обща кауза и това е да се бориме за България. Да се бориме да промениме това тук в момента, което е. Този модел, колониален модел. Не случайно Пламен Сидеров се казва Пламен Сидеров срещу колониалното робство. Много зрител това е, да което чуем. всичко нас ни обединява. Много сериозен интерес. Добър вечер. Добър вечер. Ало. Здравейте, чуваме ви, в ефир сте. Добър вечер. Добър вечер. Добре. Обадяме се от София. Здравейте. Единствената партия, която мисли за България, единствената партия, това е партия Атака. Значи имате на предвид, че ние сме гласували за партия Атака, ние сме от ромски произход, но всеки ден следиме действията, които предприема Волен Сидеров. Това е единственият човек, който мисли за България. И ако партия Атака имаше повече власт, гласове, тя не само за българския народ ще се да помага на цялата общност, която е в България. Защото човека иска да възроди икономиката, иска да възвърне всичко в ръцете на българския народ. Защото по това време и цигани, и турци, и всекакви работехме. При съсипаните предприятия от този циганин в Драгалевци, мръсен циганин, той, който съсипа икономиката. Ние живеем в района, бившия Коларовски район. Знаете ли колко предприятия имаше и там работехме рамо до рамо, с българи не правихме разлика. Тия хора така направиха, че ни настроиха и ние срещу други, за да могат да крадат, за да могат да отнемат вниманието на българското общество. Така че дързайте да знаете, че има вече разумни хора от ромската общност, които ви поддържат. Те ще се смътат тия гадове, които се събраха, бивши седесари, тия бойковисти, а пък тия предатели, които са сега Националния фронт за спасение на Бойко, това са най-големите предатели. И да знаете, че в скоро време привържениците, които бяха прилапани от Атака и ги излъгаха, те ще се върнат в формото на партия Атака. Още днеска да знаете с техните решения за играта, която играят с тия престъпници в парламента. Благодаря ви. Благодаря ви за това емоционално обаждане, господине. И даже с това да завършим с един призив към той извън тема, дори не е извън тема, защото ние се борим срещу шистовия газ, те са за от НФСБ, да призовем всъщност симпатизантите на Атака, които бяха излъгани от Валери Симеонов. И не само симпатизантите на Атака, нека всички граждани да почнат да се събуждат. Време е. Време е да почнат да проумяват какво се случва в тази държава и че избирайки отново и отново едни и същи, продавайки гласа си на партии, които имат възможност да раздават пари, те ви да раздават вашите пари, уважаеми граждани. Време е да се събудите и да видите, че единствената партия, която отстоява вашия интерес, това е партия Атака. Благодаря ви за това гостуване, госпожица Балабанова. Аз на уважаемите зрители пък им обещавам, че скоро отново ще ви поканя в ефир на телевизия Алфа. Изключителен интерес тази вечер. Утре продължаваме пак по същото време 20:00 телевизия Алфа. Очакваме вашето мнение по горещите теми от деня. Приятна вечер!